тренировките, на личния треньор на талантливата млада тройка. Така и всички заедно да застанете. И някой от вас, ако може, кратка информация да ни даде за самата награда и изработката на наградата. При нас се появи така идеята да направим един почетен знак за успеха, който постигнаха нашите състезатели и треньори. Дизайна беше измислен специално по повод на Олимпийските игри, с което искаме да покажем не точно самия медальон, просто за тях да остане като спомен, че те ще бъдат винаги първите. Независимо колко след тях ще има, те ще бъдат винаги първите българи, постигнали това на олимпийски подиум. Независимо, че е в младежките олимпийски игри. Има ги олимпийските кръгове вътре, да. Логото на самата федерация и отделно да се спомене, че това е от младежките олимпийски игри. Какво е за вас специалната награда на федерацията? Тази награда за нас е много повече от всяка друга награда, защото не само, че са само пет такива медалона. Това е нещо, което идва от нас, а ние сме едно семейство. Добре. Много по-сентиментална стойност има тази награда, колкото повечето. Искам само да благодаря на Българската федерация по спортна акробатика. Добре. Ние сме израснали в залата, тя е нашия дом. Ние сме свързани с залата, няма как да прекараме време извън залата, дори за два дена. Естествено, че продължаваме да развиваме нашата кариера като спортисти. Все пак се хванахме да направим нещо, което беше мечта на поколение акробати изобщо, макар и за младежка олимпиада. Продължаваме да градим кариера с този спорт. Именно след този успех, който успяхме да постигнем, сме още по-мотивирани за още такива успехи като този.